А, е легло. Маняци сега ще направя един репост, обаче той не е господарски репост, а по-скоро е бенетарски двойка репост. Имайки предвид, че давах едно интервю само при няколко дни, реших да го републикувам тук, защото предполагам не сте го видяли. Като цяло нашия набор избягва телевизия, но нищо. 18 минутно интервю по принцип не ми се случва често. Хвърлете един поглед на интервюто, говоря за нещата от живота и за живота от нещата, и ако искате по някакъв начин вие да стимулирате моя труд и моето творчество, може да си купите тениска I want you! For Chefo Army. Както на ваше разположение има и 4 вида кейсове, които са подходящи за абсолютно всички телефони. Линк в описанието. Колеги, видео. Видео, колеги. Колеги, видео. Следващия ни гост е по професия актьор. С опит в театралната сцена, в киното, в телевизионните сериали, а от 2015 година е и наш колега репортер при Георги Любенов в БНТ 1. Поводът да ни гостува обаче, че стана влогър. Виж, много интересно. Можеш ли тия работи? Не. Който бързо набира популярност и вече има почти 20 000 последователи в Инстаграм и около 60 000 в Ютуб, което не е лесна тази работа, между другото. Така е. Посрещнете в студиото на Добър ден с БНТ2 Стефан Попов, Чефо! Браво! Здрасти! Браво! Тук е много цялата ви тоя. Здравей! Дай ми една накрая. Много добре. Сериозен човек. Сериозен човек, да. Ти като каза, връзкари през цялото предаване. И Мара Драгнева и Миро, сега Чефо. Шуро баджанашно. Така, шуро, абсолютно. Как си трябва? Заповядай. Заповядай, настанявай се. Тук в Леков Лево. От колко време всъщност се занимаваш с влогърство? Водиш ли статистика? Ева, разбира се, официално даже нямам една година още. На 18 февруари. Не духа ли свещичката да направиш... Ей сега, февруари скоро. Края на февруари правя една година влогърство. Официално. Да, обаче те върна малко по-назад. Бръщай. Човек израснал на едно място, роден на предишно... Пък извън Никой не София. Той не знам дали гостът е разбра какво искаш да го питаш. Благоевград ти идва. Не е толкова драматично. Ма драматично е, това са градове. Драматично знаеш ли защо? Защото и аз съм до някаква степен така, обикалял съм доста градове, но това все пак друго предаване ще направим специално за мен. За тебе, за тебе. Обещала съм ти няколко, ако Шугам искаш. Се, добре. Дай да почнем от там. Какво... И защо изнъж влезе в този артистичен свят? Как тръгна? Имат ли вашите някаква връзка с това нещо? Ами няма. Те нямат. По-скоро да върна защо съм, нали, от че да. Търговище, че Варна. Аз мога да се самоопределя като варнец. Просто имам една любима моя човек, баба в Търговище. Аз, така. Така ли? Да. А всъщност е агент под прикритие от Търговище. Да, нещо такова. И аз съм един типичен софиянец, който си заминава по празниците. И така... И става много спокойно. Да, да. От 8 години съм тук, влязох в надпис, завърших го. И ти стреля направо към въпроса, защо съм станал влогър ли? Това е много дълъг отговор. Това е за по-късно, по-скоро ме интересува как си влязал в артистичния бранш. Разбрах. Дали имат общо родителите с това нещо? Ами, има едно действие на майка ми, което изигра някаква роля. Като цяло, като дете бях изключително стегнат, притеснителен. Където и да вляза, просто бузите ми винаги штръкваха като домат. Изключително притеснени. Майка ми просто реши да направи нещо по този въпрос и ме записа в театрална трупа. Във Варна. Във Варна. Това почервеняване на бузите продължи години. Но в крайна сметка това чувство на преодоляване, на излизане от зоната на комфорт, дори да дойда тук. Дори в момента. Да, дори да дойда тук. Това се е вид, нали, вътрешно такова почервеняване. То е само като чувство. Вече няма проявление, вече нямаш напрежението, което си имал, примерно. Абе има го адреналина, който остава. Ама заради този адреналин сме тук, иначе... За какво сме тук? Еми да. Та е така, се издай. Ако нещо не ти играе такова вътре в душичката, как го ще правиш? Значи майка ти е виновна за това, че сега... Да, тя ми даде една такава посока. Първо ме записа на народни танци. Там изкарах два пъти и ми казаха, че няма как да наваксам. Те не знам, може би съм бил доста по-назадничен. Да, подбутвам. Тя, както казват хората, съдбата си знае работата. Не ти е било там мястото, може би. Оставили са го така на страна. А иначе има ли си интереси към някакви други неща, точни науки или знам ли аз? Или да продължиш въобще съм по точните науки. Татко е лекар, това е свързано, знаеш, с... Много учене. Много. Не си работа за това нас. Е от сутрин до вечер. Не предвиждаха ли за тебе твоите родители кариера на доктор? Не са го правили. Даже пък аз много добре си спомням, като ми казах, нали, гимназията, че ще ставам актьор, ще уча в надпис и така нататък. Голям смях. Просто баща ми не спря да ме
Базика, казва, чакай малко, е, нали, къде си тръгнал и ти? Обаче, смея да твърдя, така го надборих и мисля, че заслужих уважението. Нали му казвам, аз мога да играя и лекар. Ами, нямаше като, да послужи като аргумент. А, и изведнъж Благоевград завърши надвис, как така пък? Ами то, като завършиш... Ако тега има една черта, обаче, доста дълга линия, по диагонала почти на цяла България. Аз не знам ти черти какви следваш и... Начертах я така сега. Те са в главата на Ники. Варна, Благоевград. Макар че... Да, доста са отдалечени. Сега няма какъв, чак такъв голям сантимент да имам към Варна. Пък да отивам точно на Варненския театър. Аз съм избрал Благоевград като първи мой театър след надвис, заради близостта му с София, заради това, че е изключително млад и хубав български град. Защото е много трудно по принцип в провинцията, ако си млад човек, ден и на порис като мен, ти да оцелееш. Ай, там има университет, което поддържа младостта на града. Да, абсолютно. Има си животец, така. И колко време изкара там или все още си там? Не, една година бях там. Като с народните танци или... Там не са ме оставили така деликатно на страна, но пък това се случи с сатиричния театър. Няма какво да се лъжим. Така там получих не този шанс, който аз съм очаквал. И всъщност това се случи точно преди година. И това беше момента, в който си казах, въобще не ме интересува. Сам съм си директор вече. Сам съм си рекърдс, както казва един известен рапър. Хората по принцип имат това лошо качество да чакат нещо да им се случи от никъде. Да очакват някой да ги потърси, да дойде мечтаното предложение за работа, ако щеш и мечтания човек. Просто е така, стоиш, на мен нищо не ми се случва. Има много поговорки за тази работа. Да. И ти си тръгнал. Трябва сам да си търсиш късмета, както се казва. Ако ти не работиш, няма как да го чакаш късмета да дотича до теб. И оттам тръгна влогърството. Ами падна ми предето. Абсолютно мога да смея да твърдя, че ми падна. И тук няма предето. Първото нещо, което направи, което провокира за първото клипче. Много е важно, наистина, преди да създадеш един канал в YouTube, ти да прецениш. А изобщо имаш ли познания в тая област? Защото все пак се иска някакви познания. Откъде? Нямах. Аз и винаги съм го казвал и по интервюта, и в мои клипове. Ма това е нелепо, смисъл. Такива тапанари правят YouTube канали. Хора, които въобще първо не казват нищо на камерата. Виж как звучи. Извинявайте, не искам да звуча нещо с някакви претенции. Аз знам къде горе-долу стоя в пространството. Но е факт, че наистина хората правят едно такова съдържание, без да имат някаква конкретна идея в главата, освен да станат известни. А тази известност за какво име, те самите не могат да го кажат. Само задръж. Премести микрофона, там знаеш нещата. А, благодаря, че ще ни бият горе от апарата. Извинявайте. Значи, ти реши да се занимаваш с това нещо, имайки визията какви хора искат да натрупат популярност, пък всъщност какво казват. Ами това ме обижда, това ме огорчава. Смисъл, писна ми да гледам хора, които са единствено славолюбиви. И в публичното пространство, и в интернет пространството. И никой не знае те защо се запътили на там. Просто популярни, но се знае защо. Защото популярността, тя носи, предполагам, все още не знам какво е, защото съм wannabe, нали, инфлуенсър, носи някакви позитиви, но това преди всичко е една отговорност. Ти имаш една аудитория, която или ще ти симпатизира, или на момент чувстваш няма... Чувстваш се отговорен. За всяка една дума, монтаж. В крайна сметка и аз съм човек. Да. А кои са нещата, които те провокират? Въобще, на какъв тип тематика те вълнува? За да имаш ли някаква конкретна насоченост? Да, или? Предимно локално съм ориентиран. Предимно... На българска почва. На българска почва. Изразявам мнението си към неща, които не ми харесват тук. Разбрах, че твой клип Учителка по български език е излъчила в час. И това пък много се зарадвах. Да, примерно имаше един превод на подигото от една дама, която... Който ще пуснем след малко, но ти може да кажеш нещо за него. Да? Ами това е в смисъл, за мен това е нелепо. Правя клип, казвам си мнението. Точка. На някой учител в България някъде това му е харесало и излъчва в часа по български. За мен това е комплимент. Който обаче е образователен момент. Защото пък има много неща, глупости, простоти във всеки един смисъл на думата, които обаче събират много аудитория. Но... Абсолютно прав си, Ники, но моето опасение е, че образователният елемент в България и в такива, нали, публични медии и така нататък, не се някак си превежда на езика на младите. Аз го разбирам, аз съм от тях и дори малко по, как да кажа, по
заобиколено от официалния път, да го кажа. Ако искате дори да използвам някой път някой сленг, аз знам, че ще достигна до тях, те ще ме разберат и ще има ефект от цялото. Е, това е отговорността и посланието. Значи, будител. Будител. Нови казвали. Не, нямам претенции. Да направим обаче на малко прекъсване и след него ще пуснем кратка част от точно това видео, свързано с превода на Потигото, което наистина е много интересно. Връщаме се отново в студиото с актьорът, репортер и влогър Стефан Попов Чеф. Обаче сега като стана въпрос за това Потиго и актуалния или пък съвременен прочит, за да може да бъде разбираем, някои неща се попроменят, обаче дали се променят в правилна посока, може би негово кратко видео точно по този повод. Гледайте. Тая прохладна майска вечер, чорбаджи Марко, гологлав, пухала, вечеряше с децата си на двора. Челята, кое толкова трудно беше тук. Господарската трапеза беше сложена, както винаги, под лозата между Бистрия и Студен Чучур, в скобки чешмичка. Благодаря, госпожо преводач, че ми разясните какво значи чучур. А, за каква проблематика, какви думи се променят, на къде отиват нещата. Всъщност, може би, това е много хубав елемент за твоята работа. Че можеш да покажеш всъщност, че може би някой греши, да събере някакво обществено мнение, особено пък при младите. Те те гледат основно каква възраст? 25-34, нали? Или 18-24. Които знаят все пак кое е Потигото, чели са в ученическа възраст. Да. И какви коментари има специално за тази тема? Специално за тази тема абсолютно всички са единодушни, че това е нелепо. И мисля, че няма какво да се коментира. Това не струва. Точка. Това е. Щом са те пускали в част по български литература, да, учителки да. По някакъв начин така са причастни. Да. А как се случват нещата? Кой те снима? Как се му, как става? Абсолютно всичко правиш сам. Да, абсолютно аз съм си one man show, как имаш се казва. Имаш си техника, имаш си всичко. Да, е това, което се вижда зад мен стеничката. Това си ми е хола. Дърпам един диван, слагам статив. Слагам осветление, снимам се, връщам дивана обратно. Пишеш си някакви неща предварително? Сценарии си правя, да. Налага се, понеже в крайна сметка, ако искаш да си структурираш мисълта, така, да. И мога да ви издам една голяма тайна, но то въпреки, че не е тайна, то е логично да е така. Просто като си сложа камерата и една фраза, било от няколко изречения подред или не, почвам да си я повтарям и докато не си я чуя в ухото, че е станала, не продължава напред. И ти наистина звучиш като значи, някакъв правиш полудебил. Много дубли. Това ли се казва? Еми, неизбежно е. Значи не ти блазосваме. След това при монтажа, тежка ти е работата. Тежичка е, да. Е. Да се самомонтираш, да се саморежисираш, да си напишеш сценария. Нямаш редактор. Нямам каже, редактор. Абе, много си зле. Редактора всъщност е аудиторът. Нямам и цензура. Единствената цензура ми е автоцензурата. Така че... Как живееш този живот така? Аз абсолютно съм толкова... Аз и живея сам. Направо толкова всичко правя сам. Вече, че... Не ми кажа, че си самодостатъчен. Ами... Или... Няма как да оцелеш в този живот, ако не си самодостатъчен. Но това не значи, че това ще изключи евентуалното присъствие на някой друг човек до мен. Това е една друга тема, която не знам дали сега да няма обсъждаме. Смисъл. Колко време ти отнема? От идеята, сценария, заснимането, монтажа, докато не излезе в канала? Да. Чисто може да излязат около 2-3 дни. Плътно. Плътно. Но най-трудното е винаги идеята. Ти какво да кажеш, че да звучиш правдоподобно, естествено, искрено и да ти бъде интересно. Защото ако на теб не ти е интересно, има един уникално тъп клип в YouTube, някаква влогърка си беше качила клип, прекарвам 12 часа в банята. И се така, снима 12 часа. На третия час, ох, тук ми е много скучно. На петия час, ох, тук ме заболя лакътя. На седмия час, ох, еди какво си. И това има гледане. И това е истински клип. Ами, да, предполагам има, не съм обърнал внимание, но за мен... Е, това е свободата на словото и реално всеки може да се прави колко си иска. Това не е градивно, айде стига, каква е тази глупост, защо се прави? Всеки има право, очевидно, и място под слънцето. Аз не искам да съм някакъв крайно критикуващ нещо такова, просто искам да отлича моята работа и това, което правя, от хора, които се снимат 12 часа в банята. Но пък имаш и специално видео, точно това как да бъда ютубър, нали? Да бъда... Имам и такова, да. С разни съвети, които явно са преминали през твоята призма. Да, общо взето отново... Той си изпитал си го на гърба си, с други думи. Това искаш да кажеш, да... като съвети за грешките, които не трябва да се правят, или? Ами, да, по-скоро си е един такъв пътеводител, конкретно този клип, към това, което, нали, тъй като е много трудно ти да имаш някаква идентичност. И в YouTube, и в живота по принцип. Знаем си така еталоните, които се следват на всички нива.
И особено в YouTube, той има конкретни клипове, които се правят един и същ клип от 10 души. И е много трудно да излезеш от тази последователност и когато наистина опиташ да създадеш нещо по-различно, аз съм убеден, че може да се оцени много повече. Това означава ли, че имаш идоли или хора, които са ти били пример за това как да постъпваш, как да развиваш нещата, гледал ли си само български ли? Ето може да кажеш. Подражавам си, разбира се, и аз се вдъхновявам, но това е голямата разлика между двете думи. Да копираш и да се вдъхновяваш. Просто във втория случай ти може да ти хареса нещо и да го преформатираш и да създадеш нещо свое. Това е изкуството. Сравнява ли сте с някой? Не? Да, разбира се. Което е нормално. Ние сме 10 души така по-адекватните. Сега пак излезе. че си правя четки сам. Добре, да кажем, че сме повече хора, нали, в YouTube, българи, но се знаят от всички. Просто не сме такъв огромен брой все още. Така че но няма как да няма сравнения. Но пък има много, които са профилирани. Някои са свързани само с готвенето, други с автомобилизъм, с не знам си какво. Други пък хващат различни теми, които може би е по-благодатно. Или... То зависи, ако си специалист по готвене, естествено, че темата за готварството ще ти е благодатна и ще правиш това, което искаш. Това също е много полезно. Но ти си кръстил канала си, доколкото знам, а моя труд, твоя кеф. Това ми е хаштага. Това е хаштага, най-често срещаната фраза, като я изпишат да изляза аз и така нататък. Абе, не казахме нищо за киното, за сериалите. Но може да кажем само един последен въпрос, свързан с влогърството, защото все пак то до някаква степен има шанс да храни. В България как се случват нещата? Защото наистина, като стане въпрос за кулинарни влогъри, там наистина има един профил и дадени спонсори, хора, които занимават с това нещо, фирми, те насочват внимание това нещо и наистина човека успява да се изхрани. Докато при теб, като са различни неща, намеса в политика, намеса в спорт, намеса в култура, много е пръснато. Пръснато е, Ники, имаш така ли е. Придърпване на такива фирми, с които да се храниш? Със сигурност, да ти кажа, вече започва да се случва и това. Общо взето, всеки един такъв влогър, ютубър, става един като ходиш билборд, наистина. И е факт, че когато аудиторията ти вярва, ти наистина можеш да въздействаш и в тази посока. Естествено, това трябва да се прави пак с едно ново сега. Значи е възможно в България човек да се изхрана по този начин. Случва се. Добре, да поговорим тогава за сериали, кино, театър. Там нещата до каква степен ти имаш още в ранна образователна, нали, още в надвис си започнал и печелиш кастинги. Случвало се. Колко плати, за да влезеш в тези сериали? Моля те, това е редовно. Това е редовно. Има коментар в мой клип в интернет. Колко плати да участваш в първия си филм? Нали? Ето. И веднага му отговорих във видео. Пич, аз първи курс, когато съм си снимал първия филм, живеех в общежитието на надвис и ядох от известната там верига от топлата витрина. По там 4-5 лева на ден ми е бил примерно бюджета за храна. Колко да платиш тогава? Смисъл, как да стане? Аз. Да. Но ги има тия коментари, което е нормално. Разбира се. Добре, страст ли е все още? Остава си го на заден план или ходиш ли все още на кастинги? Канят ли те? С удоволствие, когато ме поканят, отивам, да. Никога не знаеш на кастинг или на някаква такава покана, кого ще срещнеш, как живота ще ти се преобърне или пък въобще няма да ти се преобърне. Пък и в актьорските кариери по принцип няма някаква страшна закономерност. Тоест най-големите актьори и в България, и в чужбина, в Америка, в Холивуд, някой път е просто е така. Така е, да. Не знаеш, което е нормално. Живота е върхове и падове. Живота е такъв. Да. Живота е шарен. Ами, варианта е да за финал да кажем все пак къде да те гледат. Нали, ти многократно каза... Моя кеф, твоя труд. Да. Или как беше? Моя труд, твоя кеф. Да, моя труд, твоя кеф. Чакай, хубаво, че сети, бе. Да ви подаря по едно стикерче. Да си го залепим? На канала ми, на капака, да. На колата или някъде на някакъв... Където ви е кеф. На лаптоп. Много благодаря. Благодаря ти, че. Челото, където ви е приятно. Въпросът е да е видимо, за да има реклама, защото да. Без реклама живота, особено телевизионна, изчезва.
Хора, надявам се да съм ви отговорил поне малко на някои въпроси, които имате към мен. Цъкнете един subscribe, ако искате да видите още БНТ 2 преработени кадри. Един лайк, ако си мислите, че не сте си изгубили времето на празно. Коментирайте в описанието на клипа още възможности за изпростяване с класа. Така давайте ми идеи, ако може. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд. Знаеш, брит. Ели, брит!